че аз лично познавам един такъв мъж. Представя ви Колю Фичката. Този микрофон не е за тебе. Къде да го пипаш? Този микрофон не е за тебе. Казах не е за тебе, ти веднага го хвана. Остави го. Това е микрофона на Преслава. Тя преди малко лудата дойде. Аз пък мога да бе. Да бе. Аз мога да бе. Остави го там. Добре, кажи как си сега. Как да съм? Не знам, ти кажи. Като китайска борбашина. Защо? Бачкам 10 минути и повече не ме дързи. А така съм. Защо според тебе жените търсят съпруг под наем? Техни собствени съпрузи не са ли им достатъчни, бе, Фичка, бе? Абе, искам... Знаеш какво искам? Не. Искам да запомниш нещо много важно от мене. Кажи. Чуй сега. Славейко. Казвам се Станислав и ми казват Слави. Славейко, ще викаш на някой друг. А Славейко е нагалено. Ти къв си ми, че ми викаш нагалено на мен? По-малително така, защото да обичам. Да обичам. По-малително. По-миличко. По-незичко. Славейко. Хубаво е. Защото пееш като Славейче. Аз много да харесвам как пееш. А този микрофон ми се да го дам на тебе да избавим нещо. Добре, да говорим за мъжете под наем. Кажи сега, не са ли им техните мъже достатъчни на жени, че си търсят мъж под наем? Добре, плюй на молива и пиши се. Пиши. Така. Закон. Това е химикалка. Чуй сега. Закон и жена не могат само с един член. Добре го това. Закон и жена не могат с един член само. От колко време си съпруг под наем? Кой? Ти! Абе, значи такъв, който върши бидова работа, съм от 2 месеца. Иначе съм жиголо. Някъде от 15 годишен. Чакай, бе, жиголо. От 15 годишен. И имам такова. Как се казва? Бенефиси ще правя. 15 годишен юбилей имам. Добре, за... От 15 годишен до сега съм жиголо. Войчо ми ме насочи към бизнеса. Той също като мене нямаше никакво достоинство. Освен мъжко. За каква дейност най-често те търсят жени, самотни, съпруги, самотни и така нататък? А за какво? Ти за какво мислиш, че ме търсиш? Откъде да знам, ти кажи? А за какво мислиш? Да четем Държавен вестник. За това ли ме търсиш? Много ясно, че жените ме търсят основно за шпакловки и за дупчене на труднодостъпни места. За това ме търсят най-вече. След като си мъж под наем, сигурно доста обикаляш. Кои са най-любопитните места напоследък, където си бил? Сега на ден се сещам, че бях на един адрес в квартал Сухата река. Сухата река. Отваря ми там госпожата, ама чистак бърсак гола. Чисто гола, бе. И ме видя, сигурен си, че не си забравил нещо. И аз сега огледах хубаво по дреболиите, по сработиите. И се плесах така по челото. И викам, ей, верно бе, забравих баданарката с дългия косъм. А някаква работа за твоята специалност, която ти си така откровенно, това работи, строителството, някаква работа? Абе, друга такава. Има ли си работа? Имам, да ми разе, да ти кажа. Сега в момента санирам един апартамент. Санираш го? Санирам го. Какво значи саниране, бе? Видиш? Такова влепаш го, такова пакетираш го, такова да няма влага, да не пуска студено, такова да хубавичко, да боядисано, да красиво, да има вид. Санираш го този апартамент? Санирам го. И? Какво стана? Санирам. Ама ти казвам, стените вътре са сипани. Леш. Все едно пожара имало бе, човек. А иначе апартаментът е на хубаво място в центъра, с идеално изложение към входа на съдебната палата. Хубаво такова. Много хубаво място. Държи цена на този апартамент. На центъра никога не падат цените. Всички дами ли, които обслужваш, са красиви, Фичка? Не ба така. Има някои, които в сравнение с Нито ми вика и Славейко, нито Батка. А как да ти викам? Слави ми казвай. Слави. Да. Всички дами ли, които обслужваш шпичка, са красиви? Има някои в сравнение с които влашките вълци приличат на Анджелина Джоли, ти казвам. Да. Вчера бях при една такава млада, ама грозна. И дадох й. Дойдох при нея. Кой даде, бе? Дойдох първо при нея. Да. Отидох при нея и дадох един презерватив. Да. И викам, подари го на родителите си и им кажи повече да не правят така. Моля ти се. Ужас. Вълкодав.
Пичка, знам, че при хората с Тя възрастта... така е на ухото на какво прилича. Хората с... Истински. Хората с Истински възрастта... плаши Дарник. дарник. Фичка, гледай сега, хората с възрастта поумняват, помадряват. Да. Знам, че случая при теб не е такъв. Не. Но все пак някоя мъдрост да ми кажеш напоследък. Да си Мъдрост? остави. Мъдрост, да. Мъдрост не знам. Но мога да ти кажа един малко така известен факт за строителите. Кажи. Знаеш ли какво е строителен СМС? Не. А някои тайни от твоя богат опит, с които да впечатлиш жените, ще кажеш ли? Слушай, тя е една малка така хидринга или опитче, така, както искаш го разбирай. Ако искаш да привлечеш към себе си вниманието на колежките, например, от офиса, Да. напиши, влизаш в компютъра, натискаш го, написваш в Google, влизаш и написваш как да си намаля пениса и излизаш от стаята.